Защо хората правят този менталитет и ви кажат, браво, че се отказа? Вие казахте, че от делегитимирането на институциите от страх. Не вярваме на никой, махай ги. Задавате изключително същностен въпрос. Това е същностният въпрос. Дали аз съм бил номиниран или не, не е толкова важно. Никой не е незаменим, да речем. Но същностният въпрос е, че у нас и докарахме до там хората да изпитват крайно недоверие към своите институции. Повярвайте ми, това не е случайен процес. Този процес не се дължи само на политическа глупащина. Разбира се. Този процес не се дължи само на политическо късогледство и на политическа глупащина. От този процес имат интерес само онези, които през всичките 22 години в България ловят риба в мътна вода, които негласно, без да са публични личности, без да се явяват на избори, без да бъдат критикувани, защото те стоят в сянката, които негласно, чрез своите огромни пари, могат да контролират и политическите и медийните процеси в България. Защото те стоят в сянката, които негласно, чрез своите огромни пари, могат да контролират и политическите и медийните процеси в България. Сега, да бъда честен, не днешното ръководство на СДС, да ме простат представителите на синята интелигенция, но не днешното ръководство на СДС доведе партията на този хал. Точно така. Партията беше доведена на този хал в момента на най-голямата си сила, когато имаше абсолютно мнозинство, когато имаше доброжелателно настроена съдебна власт, нека да го кажа така, и когато имаше президент в мое лице. Партията тогава беше призвана, и това се случва сигурно на 1000 години веднъж, някога изобщо не се случва, да извърши приватизацията. Т.е. да извърши тази огромна трансформация на милиарди от държавни в частни ръце. От това как ще да бъде извършена приватизацията, тяха да зависят всичките години след това. Ако ние бяхме извършили приватизацията тъй, че да създадем средна класа, която да е базово почтенна към принципите на СДС, към принципите на демокрацията, към България, това означава, че ние щяхме да имаме и две телевизии след като загубихме властта, щяхме да имаме 1-2 вестника и щяхме да имаме база. Ние чрез приватизацията всъщност раздадахме националното богатство изключително в ръцете на хора, приближени на посветените кръгове от бившата комунистическа номенклатура и на държавна сигурност. Това вече е ясно. Аз мисля, че тогава беше нанесен най-сериозният удар срещу СДС. Тъй, че аргументите на хора като мен срещу Иван Костов не са базирани на лична основа. Аз никога не съм се карал с Иван Костов. А не съм се карал по една проста причина. Не съм вземал участие в приватизацията. Нямаше за какво да се караме. Абсолютно верно. Така. Моето несъгласие с него е съвършено принципно. Никой през последните 10-15 години не говори за приватизацията. Говори се за всичко друго. Досиета, лустрации и така нататък. Това се разбира са болезнени и важни теми. Но те са субсидиарни теми, повярвайте ми, по отношение на приватизацията. Защото дори когато правихме закон за лустрацията, който аз подписах, независимо от лъжите, които се разпространяват днес, им казах нещо, което помня и досега. Този закон никога няма да заработи. Конституционният съд го отмени. Чрез този закон хвърляте прах в очите на хората по една единствена причина. За да поддържате антикомунистическата си фасада, зад която правим приватизацията така, казах аз, както Луканов би я направил. Това го казахте тогава. Да, да, разбира се. Това го казах тогава. Всъщност беше извършено едно преразпределение, беше една приватизация, при която огромната част от ресурсите и капиталите на България отидаха в ръцете на една малка група хора. Не бяха защитени интересите на големи професионални групи, както и въобще на хората, както в Цанас Чехия и на други места в Полша. И което е по-лошо, не просто една малка група хора, а всъщност цялата приватизация легализира онези червени пари и капитали, които бяха откраднати през край на 80-те, началото 90 години, изнесени с чужбина и те се върнаха в България, върнаха се с хората си, бивши номенклатури, държавна сигурност, тяхни там сътрудници, мутри и прочие и така нататък, групировки и така нататък, върнаха се, легализираха ги парите. 226 офшорни фирми са участвали в приватизацията от 97 до 2001. Офшорни? Да, не знаете кой е офшорна фирма, всички знаеха кой е, на кого са там парици. Така. И след като ги се легализираха като икономически субекти, дори се смениха и наименованията, от трети букви минаха на други букви, така, постепенно се легализираха и в политиката и в момента тя не управлява. Тази олигархия не управлява. Тази гигантска несправедливост, това гигантско ограбване,
народа имаше две последствия. Първо, загуба на доверие на СДС и на традиционната десница, която тя никой няма да възстанови. И второто, хората взеха, че повярват, че може би някой юнак ще вземе да... И започнаха да гласуват за юнаци. С Александър Каракачанов, защото днес комисията по досиетата започна публикуването на кредитните милионери, които са били агенти на Държавна сигурност. А вие, господин Каракачанов, преди години внесахте един от вносителите на закона... Аз го внесах само от името на Зелената партия. Да, за кредитните милионери. Какво стана с този закон? Беше прият от Народното събрание. След това какви правни последици породи? Какво се случи още? Да разкажете, да припомните по-скоро на зрителите. Излезе един списък, който даже е отпечатан от вестник Труд в тая книжка. 10 000 записа, 3 000 физически и юридически лица, така, които са взели към 1 милиард и 700 милиона долара. 1 милиард и 700 милиона долара и невърнати, необслужвани кредити, които тогава се равняваха горе-долу на пенсиите на всички пенсионери за една година. Така. Смисъла на закона беше да се обясни най-после защо стана цялата тази история 96-та година, когато гръмнаха банките и всичките наши, който си имаше пари в банките му, изгоряха. Някои хора спечелиха обаче по-едри бизнесмени в кавички. От високия курс на долара. Да. И се видя. Имената ги имаше вътре. Трябваше само да се направи необходимото тези пари да бъдат върнати на държавата. И интересното е, това нека да се похваля, както се казва, да. 547 милиона от тези 1 милиард и еди колко си, бяха върнати. Лева, наистина. Да. Сегашни лева, 547 милиона бяха върнати, но процесът спря. Защо спря? Защото Иван Костов даде ясен знак, че няма намерение тези пари да ги връща. Аз ще даже ви дам един пример. Заедно с този законопроект, когато той излезаха тези пари, стана ясно кой е взел парите. Така. Отделно, че прокуратурата трябваше да свърши работа, но Татарчев тогава се занимаваше с други неща, нямаше време толкова за това. Въпросът е, че изпълнителната власт можеше да свърши много неща. Аз внесах тогава един законопроект, който да помогне на изпълнителната власт. Той примерно се казваше, че едно изречение целият законопроект, даже ето го тук. Закон за преизчисляване на валутните задължения. Този закон казваше, че всички кредити, които са в валута, трябва да бъдат върнати в лева по курса на деня. Защото са вземани лев за долар, но сега долар е станал 3000, ще го върнете, моля ви се, по 3000. Да. Иван Костов излезе от трибуната и каза, такъв проблем няма пред държавата. Да. Имайте предвид, че той беше този законопроект, това е уникален случай. Беше прият от комисията на първо и второ четене и трябваше просто да бъде гласуван в зала. Обаче Иван Костов предния ден излезе и каза, такъв проблем няма, и забрани на своята група да реши. И упрости, не мога да кажа колко пари. Така че Иван Костов, като внася тези пиар законопроекти, дайте да видим сега кой е от Държавна сигурност сред тези кредитни милионери, по-добре да даде обяснение защо спря този законопроект и упрости парите. Една огромна част пари. Да. Значи по необясними причини, комисията Тамбуев излиза с доклад за сметките на външно-търговските дружества. Никой тези сметки и приватизирането на външно-търговските дружества не искаше да ги изкара на масата и да се види какво става днес. За коя година говорите вие обаче, уточнете? Значи аз говоря комисията Тамбуев, която дава доклад и след това вече ние също работим... 1991. Точно така. И вече когато даваме ние 2001 година за външно-търговските дружества сметките, никой не обръща внимание и този въпрос тотално беше потулен. Говореше се за една огромна задгранична приватизация. Да, благодаря. Това е истината. Между другото, господин Каракачанов, вие сте бил така активен в политиката в онова време. Това са много интересни факти, които господин Димитров не просто активен, аз мисля, че направих нещо, което беше полезно, защото това е единственият документ, където е написано кой е взел от държавата, колко е взел, къде са тези пари, да. ЕГН е всичко, човека съзнае къде е. Някой да си направи труда от управляващите да ги потърси тези пари. Не, аз ви дадах един пример с Иван Костов. Но аз пак питам... Това е ли общо с Държавна сигурност, че не са потърсени пари? Вижте, сегашният премиер каза една много хубава приказка. Не, че съм у него фен, но той каза, това е чалгата на прехода, въпроса за Държавна сигурност. Защото, да, интересно е, хубаво е да видим колко са там. Оказа се, че 10%, както ви казахте, от 50 000, 5 000 били от Държавна сигурност. 10%, добре, и какво от това? Какво ще научите вие от тези имена в момента, като ги видите? Нищо няма да научите. А това, което всъщност ние го знаем вече от 10 години. Знаем го списъка, знаем къде са парите, искаме да попитаме няколко човек. Тодор Вълчев, не знам дали още жив. Ще е жив Тодор Вълчев. Да е жив и здрав. Ако е.
началник на банката с целият банков надзор. Какво направиха, за да спрат това източване? Те рефинансираха банките тогава. Тогавашното управление също се знае кой беше министър-председател, кои бяха министри. Защо не спряха източването на банките? След това, следващото управление, идва Иван Костов. Защо не направи нищо да се вземат тези пари обратно, ами спря процеса? Ето това са истинските големите въпроси. А ние се занимаваме. Дайте обяснение. Защо вие толкова отдавна се работите? Да, защо? Само икономически ли са причините за това? Какви са обяснението? То са елементарни. Естествено, част от тези пари са отишли за финансиране на партиите, за изборите. Те са пари, които са купени сумата, част от голяма част от елита. Този елит е навързан от 20 години по един еднакъв начин. Вие не виждате ли, че който дойде на власт, води една и съща политика? Абсолютно една и съща. И сега го ги погледнете, разликата е минимална. Говоря за икономическа политика, да, защото са навързани с едни и същи икономически групировки. Вие видяхте ли сега този списък, който излезе? Има до тук, те излезах само две банки, но по-известните имена, които бяха публикувани днес, са на Младен Мутафчийски, на Красимир Стойчев и Георги Агафон. Да, и Краси Стойчев беше приятел на Иван Костов, даже не влезе в първия списък, стана скандал, защото се оказа, че има 10 милиона марки задължения, и на втория вариант на списъка, който вече вие го получихте, влезе. Но това са пак дребните неща. Големия въпрос е, че българската политическа класа с всичките отговорни постове, които ги знаем като имена, ние не ги питаме тях. Ние постоянно се занимаваме да питаме разни дребни човечета, които по кой знае какви причини бил на държавна сигурност. Големите пари ги няма, защото не ги търсим. А вие ще припомните ли това, което каза и господин Димитров за задграничните дружества, където също е голямата кражба, където никой не потърси парите безспорно от 1991 до 2001? Безспорно, дайте да поставим въпросите на те, които трябва да дават тези отговори, защото аз съм един човек, който се опитва. Кой трябва да ги даде? Аз ви казах няколко имена за този случай, конкретно за кредитните милионери. Управлението, което е 96-та година, управлението 98-та година, началниците на банките през този период. Това са отговорните хора. Тях трябва да търсите отговора и да търсите отговорност, включително някой трябва да влезе в затвора. Има сговор. Да, станаме следователи. Да. Как се е случило? Има някакъв сговор, защото тук говорим за шефове на банки, говорим за няколко министър-председатели, вероятно говорим за подуправители на банки. Това е истинската олигархия, мафиозитизиран вид. И още тогава, господин Гарелов, моята теза беше, че Иван Костов ще разсипе себе си. И не съм се отказал до ден днешен, мисля, че на какво се дължи това? Историята показа. Ами този човек никога не е бил част от духа на СДС. Начина, по който той поиска хонорар, за да бъде, когато хората си продаваха по къщнината и теглиха спестовните си книжки, за да помогнат да дойде нещо ново, да поискаш хонорара, да не помогнеш от сърце, ако искаш, някак си още тогава поставя въпроса за неговия така морален облик. Нали, говоря персонално и така много хора отреагираха негативно. Доведе го тъй наречения Венци Коня. Той го домъкна от някъде. Той го доведе в телевизията.